тренираш? Дръж мотора. Ама мани пъти тази раница! Мани раницата, бе! 450. Мани тази раница, че ти пречи. Как да я засетиш? Търва. Той е до там. Да, бе! Где го е? Той какво заора, бе? Бягай! Бягай, че той ще мине от тука. Няма гума това! Не, гума, няма зала спирачка! Давай!